Добър вечер на 6 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от днешния ден. 794 заявления за отпускане на целева помощ за отопление са подали жители на община Панагюрище в дирекция социално подпомагане. Размерът на целевата помощ за отопление за сезон 2019-2020 е в размер на 93 лева и 18 стотинки. Повечето от подалите заявленията са предпочели енергийните помощи за твърдо гориво да са в пари. Българските учители са подложени на сериозен стрес, който води до доста голямо изхабяване. 60% от педагогическите специалисти страдат от синдрома на прегаряне. За сравнение, в Европейския съюз засегнатите от така наречения бърнаут в сферата на образованието са около 35%. Тревожните данни от първото национално представително проучване бяха представени днес от доктор Юлиан Петров, председател на синдикат образование към КТ Подкрепа. В открито писмо, адресирано до изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ и медиите, учредителите на пазарджишката структура на партията поискаха оставката на сегашното ръководство. Причините – представянето на ГЕРБ на местните избори в областта, определено от авторите на писмото като провал. След отминалите избори са образувани общо 100 досъдебни производства с предмет престъпления против политическите права на гражданите и престъпления, свързани с изборите. 20 от тях са бързи производства, а по останалите 80 се провежда разследване по общия ред. В Панагюрище започва творческия проект «Изкуство с панагюрски дъх. Творчество от общността за общността». Четвъртото издание на проекта стартира днес, 6 ноември, с комедийната постановка «Балканиада» от Любинка Бобич, представена от самодеен театър «Вителина». Такива бяха основните акценти от днешния ден, уважаеми дами и господа. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.